Много рядка брада имаш. Ама не е рядка, дето се, нали, плувам, Аркаш. Я? Къде е рядка? Просто плувах и тя... Не е рядка, бе, как? Ала, плувах. Що не се вижда? Тя станала от водата тъй. Тя е мокра. Не мога да я намаля, Аркаш. Кака ти харесва с брадата? Как? Меченцето ми вика на мен. Като му влизам помежду краката, тъй като си дам главата и нали брадата ми пухково и тъй като гали нейния пушарата, баджака и той, меченко вика, насръхва чак. Козината му стръхва. Ехо, здрасти, Краторс. Къде си на море? В Америка. В Америка, в Африка. В един град. Нали Африка е? В Америка, в един град Африка. Нали? Бетман. Много си як. Благодаря, брат. Да вляза ли един път? Да се фърля ли един път с вас? Телефона ми воден ли е, ма? Да ни рискувам. То служи за воден гузе. Ако стане нещо, ти ще откачиш. Мале направо. Да се фърля с тях, ма. Да пусна задна камера, да гледат малко бикини, дупенца, да плувам под водата, да пусна да снима. Искате ли? Чекаджи има ли? Чекаджи. Да възема с мене под водата, да обърна камерата, да плуваме заедно. Да станем водолаз, да гледат и дупета, чатали хубави имат. Хубави момичета имаме. Ще ми дадеш ли един път? Гери? Ари, ко се дърпаш, ма? Един спомен да ни... Ти ще ме оставиш сега да спа, защо занимаеш с? Да ни остане един спомен от плажа, ма. Ари, ма... Ще се фаниш за мен, ще ме гушниш, аз ще те фана. Все едно вълни има много и ще се клатим вътре. Аз нагоре, ти надолу, аз нагоре, ти надолу. Оп, аз бързо ще свърша, не аз са бавено. Уж ще те учаха и да плуваш. Ари, ма, и вълни има. Ари да го направим, ма. Тихо, Ари. Ари, хубаво. Тъс какъв чатал изкара, Аркаш. Голяма путка има в тъс да умра. Като чехала ми, брат. Като сандалите ми. 22 инча. Баси путката изкара, Аркаш. Такъв чехал. Коя, бе? Чак стана да я видим, нямам лъжа. Лъжа. Остави хората на мира. Защо се занимаваш? Отивам да се направя. Ще ми дадеш ли? Не. Влизам да се направя на чеки. Успех ти желая. Чай да видя едно. Там има две. Една има с черно, едно има с сино. Виждате ли ги? Там има едно с прашки са. Тамам дупенцата вънка, да вляза до тук и до гърдите и лап на една-две лоб да фърля коня. Кой отде ще разбера, Тарка? Ма студена водата, дали ще ми стане, не знам. Много е студена водата, Ватко, не знам дали ще мога да го дигна. А ако го дигна един път, бързо ще се случат работите. Да ти ям футката, Гери. Колко ти е голям? Ти пък. Едната е 18. 17-18, зависи. И ти пък баш къде отива да ще ти е. Този пък иска да знае колко ми е хуя голям. Какъв люби хора, Аз направо не мога. Аз не мога да разбера. И не говори за това, другия пък вика колко ти е голям. Направо. Бас си лайф. Да. Айде лягаме да спим. Айде да спим.
Тихо, тихо. То с какви кебабчета прави тук, Владко? Скара прави кюфтета, мефтета, пържи, брат. Кюфтета, пържи, скара. Как ми се еде? Да му кажа ли дай едно парче да ям? Аджаба ще ми даде ли, Аркаш? Дали ще ми даде, Владко? Ето и жената вече. Айде да спим. Чао, да спим. Жена ми се ядоса, пак ще ме фърли Янка. Колко човека ли? Ага. Отивам да вляза да отивам да вляза малко, Аркаш. А?